стартирането на проекта «Подкрепа за независим живот» на 1 февруари 2016 година до неговото приключване в края на декември миналата година, услугите «Домашен помощник» и «Личен асистент» са предоставяни на потребители от Шумен и 18 села в общината. Това обяви на заключителната пресконференция ръководителят на проекта Катя Крумова. Преминалите служители през двугодишното протичане на проекта са 162-ма, 66 човека на длъжност домашен помощник и 96 лица на длъжност личен асистент. В проекта са предоставени и интегрирани услуги, здравни грижи, мерене на кръвно, привързване на рани, поставяне на мускулни манипулации, предоставени са и психологическа подкрепа и консултиране. Като местна дейност, с финансиране от държавата, община Шумен ще продължи предоставянето на услугите домашен помощник и личен асистент. Определени са 80 щатни бройки. Заявления се приемат от утре в Центъра за почасови услуги на 6-ти етаж в сградата на художествената галерия. Досегашните ползватели на услугите няма да подават нови документи, но желаещите да бъдат включени могат да го направят след средата на февруари. Ще се започне от хората, които са с високите оценки, които се нуждаят повече. Ще се започне сключването на договорите от тях. През това време вече трябва да се изготвят при нас и ще се изготвят критерии, които ще бъдат вече на общинско ниво. Месечно наетите домашни помощници и лични асистенти ще получават минималната работна заплата плюс начисленията за клас. Въпреки ниското заплащане, голяма част от работилите по проекта са мотивирани да продължат. До сега за 2 години няма оплаквания от никого, от моите потребители. Всички ме чакат, всички питат кога ще се върна. Аз специално гледам майка си и още едно момче, което ме чака с нетърпение да започне програмата. И приятно ми е, приятно ми е. За предоставянето на социалната услуга месечният бюджет е в рамките на 51 000 лева. Подборът на личните асистенти и домашните помощници ще се прави на база на оценките, получени за работата им по приключилия проект.